Двуцифрен брой голове в FBET Лига за футболиста на ЦСКА, така че още едно добро представяне за него. Играта за играч на матча наистина е за нападателя на червените. Godwin, congrats, that was... Поздравления! Добър резултат за ЦСКА. Какво обаче можеш да кажеш за представянето ви днес? Благодаря. Аз съм щастлив, защото продължавам да вкарвам. Съответно, ние спечелихме и това към момента е най-важното за нас. Are you more calm after the latest result because we know in such a club like CSKA the pressure is always high? По-спокойни ли ще бъдете след този резултат, защото знаем, че в ЦСКА напрежението винаги е високо. За нас всеки един матч е много важен и всяка една победа е изключително важна. Вкарваш във всеки матч. Колко важен беше двубоя в Добрич, защото тогава имаше една ситуация, при която не победаря на Станислав Шопов. От тогава насам обаче не спираш да вкарваш. Аз искам просто да кажа, че работя здраво.